Коста пичуе, аз съм чекплеер. Продължаваме Outlast, това е четвъртия епизод. Значи, последния път се тук пише на къде да отивам. Трябва там да завърча такива кранове, да мога тази вода да се махне и да слезна. Но, не знам какво ще ме очаква тук. Не, дебиля! Защо бе? Защо бе игра, бе? Защо точно сега, бе? В най-гадното място и дебиля. Защо бе игра, бе? Защо бе? Питам те, бе. Ужасна си, бе. Видяма. Накъде е бързо? Тук и наляво. Защо, бе? Защо точно сега дебиля, бе? Копеленци долу. Майка ти ще бъда мръсна, деба. Минай, да не ма пани. Да ми го едиш. Копеле мръсно. Бах, това ако ще ме преследва в канала, просто не знам какво да кажа просто. Това е пълен кошмар в канала, най-гадното място да му преследва. Дай, това пък вече е върха. Обаче хубавото, че го намерихме първия. Тук някой е шибал вратата. Ма не е дебиля, ще да го събори. Така, ще да събори вратата. Продължаваме. Пак трябва да се връща на там, бе. Майка му мръсна. Що и то, бе? Не. Махай се, бе. Гейти му газа, какво е мазан. Сега, освен да му избягам, я се махна първо. Бе, дай му избягам набързо. О, не ма видя. О, какъв късмет. Капеленци за ум. Така, хубаво е да гледаме тия карти, да се ориентираме по-добре. Значи, пърсън блок, да. Аз съм на тук, значи, от тук надясно и така. Я пак от тук надясно, после пак надясно и наляво, май. Добре. По-бързо, защото този дебеля пак ще дойде. Тук надясно ми каза, да. О, ес! Обаче тук дебеля 100% ще дойде. Ето и гледайте шкафовете. Значи не мисля да се крие в шкафа, защото той сигурно ще ги проверява. Или да се скрие? Не. Това е много очевидно, той дебеля ще ги провери. По-хубаво тук се скрия. Даже изкърчил единия. Мале. На 3 удара влезе на копелето мръсно. Я време сега ще направим. Очекам шкафовете. Първия. Сега време. Това е втория ли? Въх, ако бях в един от тия просто, ще да му набара като мърсен гъс. Сега само трябва да слеземе надолу, обаче от биля. Така, много внимателно. Сега дали да минем покрай него? Въх, точно там ми е пътя, бе. Ай, ще го изпреваря, Мале, как машина шибаняк мърсен долен. Педерас. Абе, казвай! Зад мене! Слизай, да не ма пани! Да ми го едиш, ей! Капелен мръсен. Това вече се слизаше, бе, бахти. Така. Коса труп. Тук това дебеля ли ги е мятал, бе? Бе. Майка ти мръсна! Въх. Това малко ме стресна.
Косичи! Не, пак ли напрежение? Ма, на къде друга да отивам? Ко да правя? Много е гадно, ама трябва да отида догоре. Майка му мръсна. Дано да го няма то. Молец да го няма. О, трябва да тком. Така. Душове трябва да тком. Сама. Късти е. Нещастник. Така... Той е някакъв ненормалник. Не искам да те слушам даже. Не! Хубаво, че не умрях. Трябваше по стълбите да са такова. Винаги стават копелешките неща в женските. Ние в женските... Това... В принцип, в мъжките много по-рядко стават гадните неща. What the fuck? Какво натисна, бе? Майка ти мръсна. Кой го фърля, бе? Бах ти гадното. О, какво стана? Ще вземем едно душе. А така, къпи съм. Газа да си измиш, ай. А така. Какво беше това, бе? Чао ли ти? Какво се чува, бе, човек? Дай ти войте звуци. Тук скоро батерийки не съм виждала. Тук веднага съм. Ох, това по-дълго е. Дай, хайде бе. Тук е заключено. Нищо заключено, няма решетка. Да, тук. Тук колема. Вах, как ме стресна, аз мислих, че ще има нещо като кинев, пък някакъв ми се подари от дъските. Аре си беше майката, бе, педерас. Тука, дали мога? Не. Вах, тука потънах направо, бе. Тука не мога да тичам бързо, супер бавно тичам. Като цъкна за тичането, супер бавно тичам. И тук дебели, ако дойде. Той не... Аре, бе, какво стана, бе? Мога да съм... И? Накъде? Не съм на тук нищо няма. Тук съм. Да, yes. Чакай, бе, аз тук бях, бе. Тук съм. На къде съм? Така. Фак. Стой съм.
Тук много бързо ми се харчат тъпите батерийки. Чай, че се обърках. Тук съм я. Какво е това място? Там виждам нещо. О, чувам дебиля! Чувам дебиля! Тук трябва да се крия. За тази колона бързо. Фак. Къде е, бе? Аз не го виждам. Отдавна да го няма. Мале, видяла. Фак! Замахвам фани, бе. Как сте? Ну, докопали. Защо още се чува музиката, е? Избяга. Не съм. Не! Мале, оле, то... махам се. Спокойно, човек. Махам се. Не искам да се занимавам с тея. Махам се. Още ли е тук, бе? Махай се, бе! Педерас мръсен. Махна ли се, бе? Някой минал тук, бе. What the fuck? What the fuck is that? What the fuck is that? What the fuck? Вижте. Тук са правили салатки. Дебеле е главния. Не бъдете да грам това така. Окей. Това дано да не ми скочи. Не ми скача. Добре, чао. Спинка изпочей там. Аз не те притеснявам. Тук кой има? Става! The fuck? Някой турска врата. Това е за лостина състави. Не, това ме притеснява тук. Какво е тук, бе? Бе, тук са тук, това май някак да влиза. Това притесни сега, натам ли трябва да ходя? Не, притесних се много, ма... Няма какво друго да правя, сигурно ще ма фанат, сега ще ма подгони някой. Молеца! Никой няма. За момент много се изплаша. Тук ли съм? Не. Но тук... Не. Тук скоро... не бе, аз тук дойдох. Ено, тук съм. What?
С тия звуци. Някаква странна музика. Сериозно ли? Каква е тази музика, бе? Яба, не. Мали идват някакви, май, край. Не. Бах, тази музика е супер лудата, бе. Пък и тук идва някакъв, мале, те много ще ме гонят, бе. Колко ще ме гонят, бе? Няма да заостам, нямам време, направо бутам. Бързо е! Мале! Бах ти копелета. Але. Скажи. Пак ли, бе? Мале. Бързо е! Оле от асансьора, бързо е! Идвай, бе! Да ви гледете и... Не! Само де толкова сбягах. Майка умръсна. Bullshit priest's guy, aren't you? Така ли? Мале, изръчи. Witness or whatever. You must be exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old 2-martini lunch? Have a little confab, blah blah. Гледайте му лицето на това Healthier приличано. than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside. Какво ще направиш, бе? Къде ме водиш, бе? Пустак. Мале, колко е близо. Колко е близо изхода. You wanna head out Ай, and към... take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on. Искам да ти гледам грозно с лице. I'm in no hurry. No? Alright. Как ма дразни педера. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way. Ах, качо, асансьор, бе. О, то асансьор дит падна трупа, май. По-долу аз бях. Или не знам. Бах. Къде ма вори та копеле, бе? Супер изруска работа. Да, тук какви кървилки има. Мале. Всички са някакви откачени тук. We're putting that gun into use anyway. Truth be told, I was just kind of looking downstairs. Мали в най-гадната стая ма довери. Тук е супер изрудска стая. Thanks so much for coming by. We'll begin your Yes, consultation. Only it'll just need a second to watch. Въх, каква изрудска стая. Oh, movies. Майка ти And мръсна. it'll give us a chance to talk. Супер. Мале, газа му. Мале, къв гъс има. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know. I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Не. Не, бе. No offense to the man, but Малко по-мъничко си, бе. Не, бе.
be a little Не бе. clumsy. It's understandable when people get scared. There's Не like бе, не по-голямото бе, не бе. God died with Тази the сестра, Well, no майката more мръсна. concrete. Не, няма You докосвай, няма have to докосвай. rob. Няма докосвай. Peter, there's no other way. Копеле. Murder in it is the simplest form, but what happens when all money is gone? Well, money becomes a matter of faith. Това не... And that's Не! what I'm here. Не, вижте какво се мале. Не, край ще мириш пръсе. You paying attention? Как ми ударя майката Don't pass мръсна that да on ебам. me. There's still a lot for you to absorb. И сега с отрязани пръси ли ще играе или игра да свърши? Какво? You understand how we cheat here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself. Стана бе, бах ти пръсти. Айде бе, Мишко! Мърдам, колкото мога мърдам мишката. Айде бе. Така бе. Копеле. Няма. Така, давай. Повърни малко. Измисля такой. А дали мога да се видя гледалото? Не. Какво такова е? С отрязани пръсти ще цъкам, бе. Да, аз видя пръсти. Мале. Ма то много лошо ма такова, бе. Добре. Значи, чайте. Ето тук ще спра. Ето където съм. Добре. Тук ми се приключи епизода. Ето тук ще продължим другия епизод. Другия епизод ще е 5 и чао от мене.